Как я доживею, чтобы война? Има шли учи. Гледай. Имаш ли уши? Чувствуй. Что тебе расскажешь? И така, това е трейлерът към филма на нашата колега и приятел Татьяна Станева, която е в студиото «Пулсът на Украина». Добре дошла, Татьяна, в нашото студио. Добре заварила. 2 години от началото на войната в Украина. Какво беше за теб война? Ти я преживя, беше там, предаваше за българските медии, буквално под бомбите. Аз се събудих от звънок от българските медии. Всички медии ми звъняха в момента, защото преди това имаше няколко дни, когато хората питаха, нали, звъняха, питаха, нали, как чувствам и как чакам, защото всички говориха за 16 февруари. И всъщност и ние си говорихме между приятелите, ама все едно ние не можахме да предположим, че чак е така ще бъде. Нали? Шока, който ни просто с нахлуването ни нападна в момента, в 24-ти, като се събудихме всички, нямаше предел. Шока въведи хората в паника, почнаха да бягат, да се редят опашки край супермаркетите, край моловите, край аптеките. Хората купуваха различни стоки. Кой гледаше как да избягне? Ние разбрахме вече е късно да търсим път, защото всичко е червено, на никъде не можеш да отиваш. И аз ми беше, честно казано, страшно, защото ти нямаше никаква информация как те ще действат, нали? И съответно не разбираш, че само е опасно да оставаш голям град и то в столицата, аз там заваря войната и разбирам, че ако ще бомбардира, трябва да бягаш някъде в предградието. И така избрахме най-бързия път, до който можахме да идем в предградието на Киев към една роднина. Отидахме на тъй, но в самия ден ние търсихме варианти какво да правим. Бомбоубежище отидахме. Нали? Сега животът на украинците, а и на украинските българи, на всички в Украина, се дели между живот в жилището, работа и престой в бомбоубежище. Да, затова... 2 години след началото на войната и 2 години след първия наш разговор за войната. Какво се промени от тогава и можеше ли войната да бъде избегната? Аз даже помня, ние бяхме и в началото на февруари, говорихме с теб за евентуалната война, може ли тя да настъпи. Аз помня това, този ефир, аз бях в началото на февруари тук в България, сетни отидах си в село и в Киев и сетни вече в село. В село, в Одеска област, там, да, където са бесарабските българи. Да, където са бесарабските българи. Аз много пъти мислех този въпрос. И винаги се питах, можеш ли света да избягне тази катастрофа, която стана? И специално подчертавам, че свети, защото в това е виновен свети, всичкият свят, целия. И след нея, като анализирам, ни трябва да идем още по-дълбоко и по-утрано да почнем. Да почнем от 2014 година. Когато беше окупиран Крим. Когато беше окупиран анексиран. Крим. Когато целият свят затвори очи си и уши си и се направи на глух, сляп и ням. И никой нищо не каза. Монстъра не се ражда монстър. Чудовището. Муняка, как искате, злото. То не става наведнъж. То се подхранва и расте. И, тоест, казваш... Ние нахранихме това зло. Светът беше сляп и има заслуга за това, че се случиха тези по-нататъчни трагични събития. Да, това един човек, като вижда, един престъпник, като вижда, че не му реагират и злото, и престъплението му не е наказано, мислите ли, че той ще спре? Естествено, не. А как можеше света да накаже Кремъл през 2014 година? Гледайте, а пък като говорим за това, трябва да се върнем още по-утрано. 1994 година, когато Украина дава своето ядерно оръжие, взамен на тази обещание на безопасност от по-силните, нали? Ние си дадахме силата
и се положихме на тяхното обещание, че ако нещо, те ще ни защитят, нали? Така беше. А всъщност стана това, че един от този гарант просто ни нападна. И аз след това искам да се питам въобще, това беше, мисля, че най-голямата грешка. И мисля, че точно от този момент Русия започва да мисли за някакви такива... От 94-та още. Мисля, че да. Защото като се обърнем още по-назад и като видим как въобще историята, как дойдохме до Прага на 24 февруари, ние трябва да разберем, че винаги пропагандата върви първата, информационната война върви първата и след нея винаги идват танковите. А те фърляха пари на информационна война и на пропаганда безброй пари и години наред. Безброй пари фърляха на петоколонически партии. Нищо не се прави просто тъй. Никой не фърга пари просто тъй. Нали разбирате? Значи, като видим колко оръжие те само за тези две години изсипаха, това означава, че те много години наред ги правиха тези оръжия. Те ги набираха просто да ги имат. Да бъдат добре, готови. Можеше ли Украина да не си даде ядреното оръжие и да не подписва този договор с Кремъл? Ядрено оръжие срещу гаранции за сигурност и безопасност. Да. Мисля, че можеше, но всъщност не можеше, защото ние бяхме едно млада държава. Тогава още ние съвсем откъсната от Русия. Много доверчиви, много наивни. Много, нали, въобще украинците са много миролюбиви. И толкова щастливи, че тази независимост един вид падна на главата ни, нали, че ние не знаехме откъде най-накрая, след дълга борба, защото всъщност борбата имаше още до 91-та година ние да сме независими и да сме отделна държава, защото винаги бяхме потиснати от Съветския съюз и от Русия. Винаги тази война не е даже от 14-та година. Тя вече 300 години, както казват хората. Защото репресиите забравиха ги, нали? Гладомора го забравиха. А ние помним. Ние имаме още живи свидетели от това, което преживяха, нали? И всъщност тази война... Света Гладомора, даже в Европейския парламент миналия месец имаше такава изложба. Да за това. И беше признат за геноцид от Европейския съюз. Последните години. Когато почнахме да тракаме и когато въобще станахме топ новини навсякъде из целия свят. А до това никой не обръщаше внимание на тези факти. А те започнаха, нали, по принцип, Украина като стана независима, започнаха да се откриват архиви, хората започнаха да говорят, тези хора, които бяха преследвани от НКВД, репресирани в Сибир, те, които преживяха гладомора и така нататък, осъдени, те почнаха да говорят. Отвориха се архивите, започнаха хората да търсят информация, исторически романи, много литературни произведения, които бяха забранени по времето на Съветския съюз. И така ни почнахме да разбираме какво въобще беше през цялата история с тях. Сега какъв е пулсът на Украина? Филмът и пулсът на Украина беше представен в петък в София. Да. Аз специално така го назвах, нали? Пулсът на Украина като едно общо състояние здравословно на Украина. Какво е? И точно в филма ползвам такова изречение, като че пулсът ни, сърцето на Украина се бие сега по такъв начин. Ту горе, ту долу, нали? Като една кардиограма наистина. Ту горе, ту сме такива, нали, гледаме как да живеем и много, много радост изпитваме от една малка среща с приятеля, защото не знаем утре ще я имаме или не. И тук вече, който си умира, отваряш Фейсбук и ви гледаш, че той просто е мяза, прилича на некролог и ти не знаеш кой е следващия и може и ти си, нали. След всяка бомбардировка, а само така се огледвам и казвам, ну добре, този път мина, нали, номера, останах жива. Колко още ще продължи да успявам да избягвам бомбите? Аз не знам, нали? Никой не знае. Имам едно много твърдо чувство за разбиране, че имаме само днес. И затова веднага информационния център при Министерството на обраната, което за мен е голяма чест, като предложиха да направя този филм, защото за мен това е сигнал, че България и точно държавата, нали, защото идва поканата от Министерството на обраната, има нужда да чува истината, има нужда да усили нашия глас, гласът на украинските българи, да се покаже българското участие във войната. С такава цел направихме филма. И с такава цел, така като си говорихме, нали, като мислихме как да го направим, аз говорих и с господин Миленски, и с екипа там, аз казвам, който ми подпомагаше, казвам, гледайте, можем да направим сухи факти, как, нали, какво има, и да ги подредим някаква история, а можем да покажем човешката страна и човешките истории. И аз разбрах, и ние всички разбрахме, додохме до такъв извод, че най-добре е да показваме човешките истории, защото
Когато хората гледат статистика, новини, те ще ги видят новините по всяка телевизия. Те не могат да се потопят в цялата ситуация. А пък аз тук, за цели тези две години, получавах един билюк въпроси точно такива. Как е наистина да се живее във война? А разкажи ни, а така ли? А наистина ли е така? А участват ли украинските българи във войната? Участват ли? Това се вижда в филма. Те не просто участват, те умират за своя дом, за Украина. Следващия въпрос, много често, който беше питан. А защо не идваш в България? Защо не идвате насам всички? Истината е такава, че част от украинците и украинските българи са в България. Но част от тях, много голяма част, по-голямата част са си там, в Бесарабската област. Включително и мен. Защо не дойдеш насам? Аз казвам, Боже, аз ми беше толкова тежко да отговоря на този въпрос. Филма отговаря на този въпрос. Какъв е отговорът във филма? Родината е причината. Има нещо много магнетическо в Бесарабия и в Украина, което... Там са родени? Да, ние сме 8-то поколение там, ние си обичаме държавата. И нашия, примерно, един от героите, Георгий, който е украински българин, който е на фронта и го записах в Херсон, той много добре го каза, той озвучи по принцип моите мисли. Той казва, аз като го питах, каква е мотивацията ти тук да стоиш, имаш 3 деца, 2 пъти ранен, той може да се демобилизира, нали? Той казва, аз оставам тук и съм тук и дойдох като доброволец тук, защото много обичам Украина и много обичам Бесарабия и не искам тя да е окупирана. Ако ще е окупирана, аз направо нямам смисъл да живея, нали? Нямам смисъл да оставам тук по принцип. Това е причината, защо те се бият, защо аз се боря, защо искам да помогна и на България да не е окупирана, нали, защото сега тя, информационното поле е окупирано направо от руската пропаганда. Искам да разбере България, че след тази окупация информационната винаги идва танковете. И трябва да се спре на този момент. Като гледам малките начало, такива стъпки, които България прави, като там снимането на паметника, нали, застана зад правилната страна най-накрая, нали, да подкрепа на Украина и с оръжие, и с всичко. Аз много се радвам, защото е точно това трябваше да стане при нас още много отрано. И свети, и ние да не бъдем толкова наивни относно нашия враг, който е нарасна с такава сила това зло. Абсолютно карикатурно зло, приказно. Че, не знам, няма друг начин, няма друг път. Злото трябва да бъде унищожено. Колко време ще продължи тази война? Много тежък въпрос. Като човек, който преживява всичко това, който е очевидец на събитията, който може да го поеме освен с ума си и с сърцето си, защото той чувства всеки ден пулса на нападнатата страна. И пак си уморена за 2 години, нали? А представяш ли си как ние? И точно това ме кара да мисля, че войната не може да продължи много дълго. Най-първо, защото ние свършаме. Друго, защото и Русия не е безкрайна, макар че 6 пъти повече са от нас. Те също нямат мобилизационен потенциал и, наколкото ми е известно, няколко пъти вече молиха за преговори, но ясно на техни условия, когато, нали, да извършим всичко това, което те искат. За разлика от нас, те не броят нито хората, нито оръжието, нито морала, нито закона. При тях нищо не стои. Нали? Те си имат амбиция, имат си амбиция на техния дракон, и карат, както си го виждаш, защото те нямат вече път за отстъпка. Те нямат път за отстъпка. И те наистина също ще върви до край. Обаче ние още повече нямаме път за отстъпка. Ние сме на нашата, ние няма къде да бягаме, няма къде да отиваме. Ние няма къде, ние сме на своята си земя. Или тук ще загинем. Знаете какво стана в Авдеевка? Знаете какво стана в Бахмут? Те действат по принцип на огън, който изгорява просто гради и сетне тя навлиза. Това окупация ли? Ама какво окупират? Изгорялите сгради и дървета ли? То няма едно жу растение там, не че хора или сгради. Каква е тази спасителната, как тя казва, те не спасяват, нали? Кого спасяват, то няма там вече хора. По такъв начин изглежда така, че или те ще ни убият всички, или ние ще ги изтласкаме и ще ги махнем и ще унищожим това зло. Путинския режим и това, което сега представлява Русия. Друг път, трети, няма. Просто няма да има света и мира на тази планета.
Добре, така да завършим този разговор. След малко продължаваме темата с професор Румен Кънчев. Искам да кажа само, че филма може да се гледа... Пулсът на Украйна може да се види в интернет, нали така? Може да се гледа на Нитера, срещу заплащане 10 лева и 1 лев от тях отиват за Украйна. Аз ще пиша за това също. Гледайки филма, вие може и да помагате на Украйна по такъв начин. Заповядайте, всички гледайте и ще говорим, може и на някои по-големи телевизии, ще можем да го изличим. Благодаря, пожелавам успех на филма. Благодаря на Татяна Станева.